Тракия Пак е всъщност първата компания в България, която се занимава с производство на опаковки от формована целулоза. Технологията е нова за българския пазар, изключително иновативна и представлява голям интерес. Аз съм част от екипа на Алев в България. Ние представляваме доста от рекламните платформи на местния пазар. Мета, TikTok, Amazon и още много други. Ние сме Favi, платформа за онлайн мебели и декорация, която от близо година вече е в България. Всъщност сме лидер в онлайн сферата на мебелите и декорацията. И пари, международна компания. Това, което правим за компания е да предложим доста по-добри валутни курсове и доста по-ниски такси. Темак Marketplace. Ние сме разпознаваеми, тъй като сме най-големия маркетплейс в България и изобщо e-commerce платформа. Ние сме Premium, таргетираме компании, които имат няколко канала за продажба, било то физически или онлайн. Поставяме ги в позиция, в която те имат ясна представа какво се случва в бизнеса им. Автоматизираме огромна част от техните процеси, така че те да имат времето и ресурсите да пораснат. Ние сме pazarubay.com, водещ сайт за сравнение на цени в България. Разполагаме с доста богато продуктово портфолио. На платформата ни участват около 800 магазина с около 8 милиона оферти. DSMIT е компания, която произвежда устойчиви опаковъчни решения. Няма продукт, който не може да бъде опакован. И ние сме хората, които им помагаме да бъдат опаковани устойчиво.